Видин пристанище на история. Това е заглавието на премиерната книга на журналиста Соня Мачорска, която проследява историята на видинските пристанища за период от 20 века. Отнеми 4 години. 4 години, през които, признавам си, на два пъти мислех да се откажа. Защото наистина нямаше информация. Първо, прехвърлих всички документи, които са съхранени в Държавен архив Видин. Предимно от решение на общинските съвети. И представете ли си, че дори директорите, имената на директорите на пристанището ги няма всичките. Аз не успях да ги намеря. Въпреки трудностите обаче, благодарение на десетки хора, с които Мачорска се среща, все пак тя събира достатъчно факти и днес книгата е готова за масовия читател. Сега много и се радвам, че я има вече. Не защото аз съм я направила, просто защото я има за Видин. Много интересно ми беше това, че показанията на австрийския капитан на Радецки са снети във Видин. Ето, аз съм родена тук. Тук съм израсла, тук съм учила, нали, средното си образование. Никой учител по история не беше ми казвал, нито на мен, нито на моите съученици, че сведенията са взети тук. Показанията на капитана са снети тук, а не на друго място. Това е така доста интересен факт. Извън капиите, най-трудно беше с тази Сюргюн капия. Никой не знаеше къде се е намирала. Има я в план, в Държавен архив, но всички сгради, които са били около нея, имоти, всичко е разрушено и вече не можеш да намериш къде е. С Рачо Миланов дори сме броили един ден крачки. На колко крачки отстои от военния клуб. Написано е в... Има документи, нали? Но мястото... Добре, че срещнах човек, очевидец, който каза... И точно там дърветата са на по-голямо разстояние. Всички други дървета в парка са на еднакво разстояние, точно там са на по-голямо разстояние. По време на събитието авторката изказа своите благодарности към хората, които са й помогнали в търсенето на информация. В знак на благодарност книги получиха Държавен архив Видин, Регионалния исторически музей, Регионална библиотека Михалаки Георгиев, както и краеведът Рачо Миланов.